Тук за малко пускам само, че си имам днеска страшни ядове с това напорния маркурч. Първо се щупи и до сега го лепим 5 пъти. Не знам какво му стана. От студеното ли. Ето това е работното корито. Запълнени са всичките кутийки. Тук вече горе-долу съм монтирал новото, че при него имах проблеми. Объркал съм, вземал съм по-дебели шпилки, не влизат, ама някак си така го... абсолютно чисто е всичко. То ако изпуска горното корито, тук ще го фане. Тук. Наситния рифел веднага ще го фане. Ще видим, ще работя до вечера или докато се разпадне тук, че като гледам не е много добре закрепено. Ще карам на по-малки разстояния, че става дълбоко тук. На 3 метра не мога да се работи. Тук съм започнал метър и малко. Като го свърша пак нагоре и така постепенно до вечера и ще пусна пак това.